Здравейте, вие вече сте в 6-ти епизод на Майнкрафт България. Оцеляване. Аз съм Томката 59. И тук, и аз съм... Чишпър геймър, щях да кажа... майка ми. Вие къде почнем на долумината още? Ок, чай да си изпека пържоли. Дай ми на мене. Ти имаш ли? Добре, не ми ги пи моите. Аз имам само кравишки и една прасешка. Дай ми прасешката. Мен ми трябва. Дай ми някаква парлоя. Ок. Една. Да. И... ти си изпекал стъкло. Това е хубаво. Чай да го взема. Вземай кола. Стъклото да. Ейто го. Айде да направим нещо с това стъкло. Дай ми всичкото стъкло. Чай малко, усетих се нищо. Виж, какво имам? Захуни това. Значи ги. Може да си пълниш вода, може да правиш разни неща с тях. Полшанки може да правим. Къде са? Дома. Остана ни 7 стъкло. Чакай сега да оставим полши. Ми хрумна една идея. Това не са полшенки, това са колбички. Щупи ми се каква дървена кирка. Какво? Какво стана, бе? Кирката ми отново се върна. Встана е. В този бък. И аз какво правя в Къде момента? остави стъклото ти, бе? В мен. Дай малко. Ще ми трябва. И ти. Що не сложиш вода? Да, сега пак ли да ходя отвън, като е вечер? Ма иначе ще сложа. Иска отстрани още едно стъкло. Отвънка вода. Ма не трябват още стъкла. Щупи ми се тъпата кирка. Къде отидете, бе? Тука. Чай да сложа торч. Човек и торчове трябва да се направим. Чакай да направим малко. За коца силно. Готово, ама ще ни трябват още стъкла. Имаш ли пясък? Нямаме никакъв пясък. Нямаме ще. Чай да видим в другия чист. Другия чист пай прази. Айде идем да посъберем малко. Какво правиш? Украсявам къщата, бе. Не ти да бъде. Не си ми така. Ай сега нагоре. Ей ти. Врата ли? Чай малко. Ивчо, тази стая каква ще бъде, бе? Ватърпул. В смисъл той ще бъде спалня. Ще бутаме разни животни вътре. Тук ще има вода. И още снимаме ли? В момента снимам. Ей тук ще пусна една вода. Нямам предвид да се изпикая. Виж се, откъде се взеха пак тези? Айде да идем малко в мината, може да има някакво място с вода. Че да се направя на камена кирка, защото аз няма да си хабеся яката айран кирка. Че ще ми трябва. Нямаме повече айран. Ще дадеш ли пръчки? Тук няма. Мен ми свършиха. Той на мене. Имаш ли поне малко дърво? Месо ще дам. Ти 10. Или колко ти дам? Толкова ще стигне. 16, благодаря. Стига ли ти? Да, бе. Хрумна една идея. Имаме ли нещо?
Сетих се една страхотна идея. Виж ми наградника. Искаш ли ти направя панталоните? Да. Чакай малко, бе, вредници. Жълтите са. Готово. Добре, аз ти имам в мината. Окей. Храна ще ми дадеш ли? Нямам. Ок. Разбирам. Ала да ги донеса. Да, хора. Не казвам какво съм казал, защото това е псовня на турски. При мене като ли има зомби? О! Ако ти кажа какво има при мене. Какво? Брат, ако копаме надолу ще има... Диаманти ли? Не. Някакви прилепи. С теб, какво е това, бе? Чакай, ще да видя. То прилича на лайно. Два еднармена, 3 еднармена. Остава ден. Ай, нагоре. Ай. What the fuck? Какво ми са събагнали чънковете? Чунко, да. Чънковете. Бъгнаха ми са чънковете. Правиха се. Че пак паднах от някъде. Това стълбище така си го направя толкова трудно за изкачване. Човек на мен не ми е трудно. Добре. Още не е станал ден. Сега ме е интересно вечер ли става или ден става. Някакъв бе умрял от високо място. Знаеш как спи? Знаеш как става? Чакай да го видя. Демоне 87. Демоне 87, да, знам го тос. Падна от високо място. Тия къде ли са? Иво, ние така къщичка тайна си направихме. Никой не знае. От старата деца му зарязахме дървото. Те затова най-много ме ядат. Че не взехме всичкото дърво ли? Да. То ни обраха къщата. Тъжно са ни обрали. 100% някой е минал там. Няма как. В мината. Ти с дървена кирка ли ще копаеш? Човек не ми се копае с камената. Не си я къдя. Има железна. Да, бе. Ко ти стана с железната? Няма си я такова да се... Ей, тук има зомбита с голден брони. Тук е забранен хака. Аз ще копая малко настрани. Тук е забранен хака. Аз ще копакам зомбито, ела при мене. Къде? Следвай ме, ходи зад мен. What the fuck има някакъв? Добре, Имам 2 торки. ей тук ще направя място и ти да копаеш. Ето. Къде трябва да копая? Сложи торчове. Сложи ги. Сложи. Добре. Къде са тъпите зомбита? Абе, какво си пускам? То хака... над наса. Тони. А? Под нас ли са? Сега, от ей тук почваш да копаш надолу. What? The fuck? Помислих, че диаманти има, изведнъж видях диаманти. Защото... Изведнъж има диаманти, как се стреснах, брат. Викам, о мага, брат. Диаманти имах. Имаше изведнъж и тук диаманти. После се манаха. Човек, аз имам само един торк и сега тук го вземам. Аз имам 8. Аз ще направя още. Аз си правя много торчове. Ай, следи отдолу. Аз имам 40 торча.
Отиваме ли към